Ние сме в радостта на възкръсналия Христос. В така наречената светла седмица. Светла, защото светлината на Христовото възкресение огрява всички. Така е било и в онова време. Апостолите, близките до Господа жени, Божията майка, всички са били заедно и са прибъдвали. В началото притеснени, със страх, какво ще се случи с самите тях, след като по този начин постъпиха с техния учител, с Господа и Спасителя Иисуса Христа. Но ето, че при затворените врати, изведнъж Христос се появява пред тях и отново ги поздравява: мир вам! Радвайте се и свидетелство за своето възкресение. Всички са въодушевени. Но единствено Тома, един от апостолите, отсъства в този момент. И когато по-късно се прибира и всички толкова запалено разказват как Господ им се явил, как Той наистина е възкръснал, апостол Тома в своето емоционално състояние казва: ако не видя и не сложа пръстите в раните си и не попипам, няма да повярвам. Той като че ли стои настрани от тази радост, която е обхванала всички. Ето, че седмица по-късно, когато отново при тези затворени врати Христос се появява, поздравява ги, първо се обръща към Тома и му казва: Тома, ела, попипай и виж, и не бъди невярващ, а вярващ. А Тома само казва: Господ и Бог мой. И едни знаменателни думи на Спасителя, които изрича в този момент: ти видя и повярва, а блажени са онези, които са повярвали без да видят. Обикновено неделята след Възкресение е посветена именно на тази случка. Нарича се Томина неделя. Неделята на апостол Тома. Някои тълкуват, че апостол Тома е невярващ в тази ситуация. Някой казва, че той е съмняващ се. Но той е бил през всички тези години на обществено служение със своя Спасител, със своя учител. Той много добре го познава. По-скоро неговия изблик можем да го отнесем към емоционалното състояние. Като един вид, че той е бил пренебрегнат или с желанието, защо не е бил там още при първото явяване на Христос. Защото при второто идване на Спасителя пред учениците, Тома ни казва: ето, дай наистина да пипна. А само като го вижда, изповядва: Господ мой и Бог мой. Неделята на апостол Тома отправя послание към нас. Ние не сме видели възкръсналия Христос, но ние можем да повярваме благодарение на Словото Божие, благодарение на множеството чудеса, които съпътстват тази проповед. Човек да се съмнява, да изследва, не е такъв грях. Когато търси истината, когато е чистосърдечен, той ще я намери. И Бог ще му я открие. Но по-скоро нека да бъдем като Тома, които да изповядват: Господ и Бог мой. И да бъдем от онези блажени, които макар и с физическите си очи не са видяли възкръснания Христос, но с духовните си очи са го видели. Усетили са го в своя живот, чрез благодата, чрез силата на възкресението на Спасителя, която носи утеха
за вярващите в Неговото име. Амин.